осветление няма нужда, бе. Точно е. Самото осветление няма нужда. Ама... Дъжд ли заваля? Дъжд заваля, ама. За нова година. Много не се виждам. Ще палим, бе. Да пей го. Не виж, ще го палим. Де? Отдръпвай, Митко! Дърпай! Да, бегай! Бегай! Бегай, че ще звучи в ръцете. Не се тъпотия. Не се остай часто. Где да се пробваш да свириш? Значи ли да вземеш цигарите, бе? О, да бих бе! Да бих бе! Вземеш цигарите, бе. Еге! И там почна. Тук стана ден. Направо е там пада нещо. Завара се. То вали. То вали То направо. сняг вали ся! Вали сняг. Тръбите? Какво трябва? Я се гърми се. Търбите бе, тръбите бе! О, не, благодаря. Чум аз да ги взема. Не, аз не искам. За какво сме ги купили, а? Първо, че искам да... 4! Бега навън! Хора е това? Че ми падна гащите. А ние Бучо. можем ли с него? Чакай. Да не се стряска. Ами, Няма! ще стря. Някой ми държи телефона. Има още ли, бе? Война, дръж ми телефона, че снимам. Не знам. Какво ще правите, бе? Дръж ми телефона, вика, че снимам. Ма той не се снима. Аз за много години. За много години, жива и здрава. И...
беше много яко. Беше много яко. Чувствам се като Втората световна с тези две пръчки. Не бяхме там по пиратки. За много години трябва да му пригрева мотора. Червено пътя. Другите далечини, в мъглите всичко става. Е, тук е много яко. На Екс! Аре де! Внимай да не целиш кола! По-леко! Имам чувството, че съм в тази бога. Да, и аз това имах чувство! Пак ти! Има! Няма, свърши! Митко е... При мен свърши. Митко, я гаси огъня с мене! Не се запали нещо. Не се запали нещо. Ела тук сега. О, не! Пистолет не! По-леко! Ба! Трябва да сложиш шапката, брат. Снимай ма! Ушите ми, майко! Някой ма снима как гърмя. Давай, Гого! После искам пак аз, моля, дядо. Горе. Давай! Давай. Мана, просто си го подскочих. Знам, дядо, може ли пак? Айде. Дръж, Гого. Иска после и аз пак. Давай. Чакай. Не зареден.